щас. Още с вратара, кога вратара ще трябва. Вратар, спокойно. Ванка на второ до топа. Верко пори. Едно. Ай, ай, коридора да не получава паста. Айде, айде се поди са. Нищо не е слабо, давай играй. Не зад гърба им да я получиш, зад гърба им. Ето я, Вало, гледай вътре мач. Любо си зато човек, любо си зато напред. Браво те, Вало. Дай, взимаш. Добре. Асене, остави я на Берг. Търси място. Близко си, Асене, много сте близко. Движи се. Ма близко сте там, не става, много сте близко. Тони. Асене, давай. Тони! Тук да вземеш. Него Тони, бе, Илья. Бутай на тези. Седо, коридора, седо. Добре. Паз вътре. Паз! Не става, стига, ей! Кой е на банка? Трябва да се пусти долу. Обръщаваш. Тедо, смори. Тедо, заминавай! Сяна! Само малко към тъча да му изкараш. Давай, Тедо, отивай! Отстъпай, Любо, отстъпай! Давай, бе! Дясно! Може! Добре! Добре, тя пропуска на разказа. Тя пропуска на правна лица. Бакай, чакай, той се е взял въздух. Едеме, камер! Имаш и дясно. Тедо навътре! Завършваш! Пак, Илия!
tata, ne brzaj, ne brzaj, čakaj malo, čakaj. Daj napred, to se ne igra, daj stopica, daj stopica. Браво! Balka, ne može ta, daleče. Al ten ti na krak, dobre Ilija? Da moja! Imaš ljap te do, imaš ljap te do! A ten je vatre gotov! Vatre gotov! Bij tam Ilija! Odstopaj, te do, odstopaj, te do! Terzo! Čekaj, Ljubo, samo ti potvorjavaj, bravo Balo! Ti jo se lozga, ve! Pak si! Obratno je! Ošte, Terzim! Može! Давай напред за тебе, давай напред. Атака! Нещай, вече, нещай! Пърляй, пърляй, пърляй! Давай! Имаш, имаш, те да заминаваш. А, прекарай му е Берг с ляв крак, Берг! С ляв крак му е пусни! Назад имаш Любов. Те да отвори. Гърбът и Терзиев, гърбът Терзиев. Бояне. Добре, пас. Дам. Нищо, дрибъл, нищо. Дрибъл, дрибъл, давай, дрибъл, давай, дрибъл, давай, дрибъл, давай, дрибъл, давай. Заберете двамата. Балка наклани лек. Браво, Бало. Имаш и назад, отвори пак да играеш с тебе. Терзиев, Терзиев. Добре, бедач. А те не, придужи се. Имаш Берг. Едно назад. Пак, Берг, пак, пак, пак. Добре, Любов. А те не трябва да опитаме да отиграем, да я запазим. Обратно! Имаш пуха! Пуха! Браво! Айде, айде! Терзо! Терзо! Едно! Давай, играй, не ми я дай с бота. Не ми я дай с бота. Пак ти, пак, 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 пак. Обратния пас, а се не. Обратния пас, бе. Дрибал, педаш залото си, Илья, лаве. Илья. Имаш, няма нищо. На пак си. Педачен се ребутри на педачен. Педачен ми ще го отърпа. Кой ме играе дяско? Човек. Имаш валка на гърба му. Давай, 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 взимаш. Добре. Трима на двама сте. Отстопай. Влизай не вътре, те до. Педаш, прибирай. Дай към Терди. Ето, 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 камера, камера. Дрибал. Ляво, диагонал, ляво. Не това, бе. Дрибал, бе, момче. Дрибал. Или е бак се оттам.
Добре, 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 сбори и бей леко насам. Пробай, Тони. Пробай, бе! Би, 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 Тедо. Браво, Тедо. Яна, Илия и Асен. Давай, Алекс, давай, давай, печино ти слезди, ясно. Сержо, диагонал. Браво, браво, Любо. Така, тръгвай напред, тръгвай, тръгвай. Имаш и Теодор вътре. Бадия. Алекс, дай, Алекс, дай, не спирай, Алекс, дай, не спирай. Тръгвай, Максове. Не ставам, че. Събери, така, Ники. Тръгни към топката. Бас, бас, Габера. Дай, Каоян, Каоян. Назад имаш вратар. Добре, отвори. Ники, отвори. Не, вратар, не, вратар. Не, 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 не. Давай, топ, давай, прозволявай. Алекс Петров. Браво! Алекс, дай дълбочина! Давай дълбочина! Браво, Любо! Браво! Да извадиш! Добре, добре, печено! Алекс, излез! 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 Ники, бутни по-напред! Ники, бутни по-напред! Ники, малко по-напред е там! Берг, влизаме вътре, оттам няма вкараш гол! Завършваш! Добре, Ники, добре. Пак. Добре, Нико, стъпай назад. Ники, дай назад. Дай, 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 дай. Терзо гърба. Да, не е за удар вече. Иди по-уверно, иди по-уверно. Вставай! Да върви, да върви, Берг, да върви! Ето навътре, навътре нямаш човек. Добре, пак вече Алекс е сам. Добре. Обратно! Печинов, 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 Печинов. Сам. Те до срещите. Пак сте. Добре, сам си. Решавай. Пак те до. Не, бега там е. Пак те до. Печинов, човек. Ето го. Терзо, Ники, бе, Терзо, Терзо! Ти се бори с кората, бе, смешно е! Стига, бе, създавай ситуации двама на един метър, защо един на един играеш? Хвърли му в краката, бе, кога да я прави на глава, бе, Печино? Хвърли му в краката, ти е бори и те запаси. Не, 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 обратно играй! Ех, се филми, Габер, не е глава, Алек! Любо не, Любо не, Любо не! Иди не да отиде! Значи закъсняваш, бе, значи е! Добре! Имаш, имаш назад, играй защитник. Пас назад! Агей! Алек, заминавай! Прибирай пук, прибирай ток така. Камер, добре, сега се случи там. Имаш още, имаш още. Това вече е вкусно. Браво! Една че идва, се взирай вътре, бе. Колко гледай, колко гледай. Остър пас, добре. Ой, да си я поемеш, Тедо. Тедо, поеми си я с ляв. Има гледай. Идете на там.